Намираме се в хранителен магазин, като ще вземем продуктите, които са ни необходими за приготвянето на обредния хляб. Взимаме... Да, той е тук на ред. Какво друго ни трябва? Брашно ни трябва. Взимаме брашно. Сега ни трябва още сол и захар. Здравейте, уважаеми зрители на Благоевград Нюз! Днес е най-светлият български празник в годината, а именно Бъдни вечер. Днес се намираме на малко по-различно място, на гостината Менушка Костадинова, която всъщност е моя баба, и тя днес ще ни покаже как се приготвя постен обреден хляб за трапезата на Бъдни вечер. Здравей, бабо, радвам се, че ни покани да ни покажеш как се приготвя обредния хляб. Сега ще те попитам с какво най-напред започваш подготовката за хляба. Започваме да пресееме брашното. Сега. Сега си правиме едно като кладенче, дупчичка, за да сложиме. Слагаме мая с малко кладка вода. Така, слагаме. Изчакваме да се разтопи маята. През това време слагаме една лъжица сол, малко захар, щипка сол, захар и мъничко олио. Докато приготвяш питката, можеш да ми разкажеш малко за обичаят. Кой разчупва питката? Как се раздава? В нашата къща, откакто се помня, винаги най-стария човек в семейството разчупва питката и първо слага на дядо Боже, на дядо Господ, и после почва на най-големия човек в къщата и така до най-малкия човек. Слагаме водичката там с маичката, бъркаме докато стане хубаво тесто, после го умесваме хубаво и слагаме да се пече. Печем го 40 минути, тестото се пече 40 минути, иначе като в таса го слагаме да се пече. А колко време в таса обикновено тестото? Ими около 1 час, час и половина, ако е по-топличко, по-бърже, но ако не е много топла стаята, по-бавно. Но до час се втасва. Зависи от температурата на стаята. Да. Защо го направите в момента? Това как се нарича? Ами по-хубава става, по-пухкава. По-пухкава става, като се чука. Ето виж как уметна тестото. Добре стана. Къде се слага паричката? Има ли определено място или? Няма определено място. Където искаш, там си я слагаш. И на който е късмета в къщата, на това се пада. Ето слагаме паричката. Пак умесваме. Който е късметлията, на него ще се падне паричката. Да, отдолу сме сложили да не се залепне малко олио. И така. Сега ще я сложим да втаса и ще я сложим да се пече и до вечера ще я изядеме. Сега ще направим един кръст за здраве. Така едно време се е правило на стари, не е имало такива модерни работи. И така.
изваждаме пипката и сега лекичко ще я навъсим отгоре, за да умекне. Би ли пожелава нещо на нашите зрители? Да, пожелавам на всички българи да са живи и здрави и щастливи. Много радост през новата година, много пари и всички хора, които са в чужбина, да се върнат в България. Благодаря много.